Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 трансформиращи състезания. Като днес ще има едно ново нещо и това е, че са добавили ръчни скоростни кутии. Което ще направи състезанията още по-трудни, защото ще трябва и да превключваме. Как ще се справим днес, предстои да видите. А вие, ако желаете още на играта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Знаете ли какво ще направя сега? Мисля да спечеля. Мисля да го скипнем. Как ще спечелиш? Е, сега ще видиш. Аз си близо да спечелиш. Монстра, след това ако не използваш някой от състезанията, прати ми ги за пилви. Няма да ползвам нито едно. Фокса е готов да се самоубие! Вместо на български ти го казах, вече го изтрих. Добре, следващите не ги три, моля. Така, айде момчета, гледайте как го печеля, а вие не. Стига да получавам хубави неща, разбира се. То сложи това, педалите, ще читва. Е, сега ще читвам. Не ги е сложил. Аз направих грейт. Добре. Добре, то път ще го направим като хората. Сега ще уча как се да знаеш. Състезание с контакт и ръчна скоростна кутия. Това е мазал мъжото. Мале. Аз нямам думи. Оле, мале, аз нямам думи. Оп. То наистина е мазало. Не. Добре, това защо не завива? Така. Няма смисъл да вдигам да си мана по чипата. Оле, аз нямам думи. Въй, сега като дойде контакта обаче... Контакт, забравих за това. Аз съм на 14-то място, монстър е, ти къде си? Започва се. Някъде за Васил. Контакт с тирове, това наистина не изглежда готино. Не бе! Ти защо? Буквално излизах на първа позиция! Буквално излизах на първа позиция, ако не ме беше ударил. Не, разкарай се. А, това си бил ти. Да, благодаря, не, благодаря. Не, това съм аз. Вау. Добре, това е лайно. Аре, супер. Аз забравям да сменям скорост. Не, аз пуса ме пуса автоматично на пета, без да съм... Фокс, бе, брат, научи се да караш! Ама, сега се съм те пипал. Да, добре. Беше невидим. Е, виж после видеото. Ужас. Ти си беше невидим през цялото време. Мале. Аз тема, защо ми дава най-трудните неща за каране, бе? Окей, аз нямам думи. Не знам, след и взе бати късмета. О, извинявай, това беше напълно без да искам. Монстър, ти на коя позиция си, пич? За тебе съм малко. А. Аз нямам думи, аз човек, нямам думи. Човек, аз с този пус няма смисъл да смъквам скорост. Ооо, приятеля, моля ти се, не ме убивай, беше без да искам. Наистина. Така, беше без да искам. Оп. Леле, аз нямам тука сега предавки. Аз нямам предавки. Това е хубаво. Благодаря на тоя пич, който ме прегази. Така е малко. Мале. Така. Не, Раптора се обърна. Защо ми се сменя скоростта? Е, бати ли го френа, той ме удари. Защо, мале? Да му изсъхне всичко. Кеви ме колко не могат да карат някои хора. Някакъв нарочно ме удари, челно. И мен един ме удари, мразя контакт. Аз ако завърша в... Благодаря, че ме сгази карма. Поне топ 10, Васе, Хукъртинг. Абе, добре, може ли да не ме блъскате? Това не бях аз, но другата удари, да. О, газ, моля се нещо хубаво. Здравей, монстър. Ще им правя пиздолей на всичките. Аз не знам как мога да стигна до топ 3. Това не може, Сурано. А колко? Гели го той, бе. А така. Това монстър е взел RSMB. Муква е, бе, до са карах автобус. Аз нямам думи. Той я откачи. То просто нарочно... Да, защото то нарочно ме завъртя. Без причина. Още е, тотално не съм свикнал, ама малко почвам да посвиквам. И аз вече имам надежда за... топ 5. Сега да не ме обръщат. Мале... Не, един рандом просто дойде и ме обърна. А беше с 5 пъти по-бърза кола от... Трябва да взема слимстрим от някой. Боклука. Аз ти ударих си като жена, бе, брат, майната ти. Как се удря жена? Като монстра. Явно. Не знам. Така, то как се удари, аз нямам думи. Не бе, пич, не ми... Оп. О. Иде, аде, какво сте такива жалки, бе? Айде. Нали? И аз това казвам. Да. Рейч. Смениха ми се две скорости, аз цъкнах една само, не знам какво стана.
Така, оп. Аз сменям перфектно. Моля нещо хубаво. Това аз не знам е да карам ли скорост или да сменям. Аз карам афелитон, какво е това, нямам идея, но имам много скорости. О, не, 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 моля се! Упреки това да имам много скорости е нож две остриета, защото ако не можеш да ги превключваш. Права пит маневри да, нарочно на всички. Но пък ако успееш да ги превключиш, ти е много безплатен буст. Да. О, така, пич, аз съм на седмо място. Мале. Оп. Окей. Монстър, ти къде си, бич? На трета позиция. Ехе! Оп, стреч и айде. Ужас. От всичко, което можеше да ми даде, ми даде най-ужасното. Така. Настигам първите два лека по лека. Аз настигнах. И мен ме настигат, обаче той ще ме удари отзад. Не бе, защо съм с стреч и... А, се чуя, защо не мога да смъкна предавката, защото цъкам бутона за вдигане. Сето ме мина с Иван! Да! Мале, аз това нещо, ако го спечеля или стигна до топ 3 с тия бокуци... Отур! С тия бокуци, виж на мене какво ми даде. Фокс, аз съм Званче, пич, не реви. Аз съм с стреч и твоето пак е по-бързо от моето, не че нещо. Добре, е, това е нещо друго вече. А, контендър, това става. Аре, не, бе, не става. Добре, аз ще оставя на седма, няма смисъл, с мотор съм. Абе, по-добре от стречи, okay, честно ти кажа. Я да видим. Аз съм топ 10, много зле. Добре, оп, дай ми буз, дай ми буз. Айде моторинга. О, фрак, офроуд, офроуд, офроуд. О, то се забива в рандом знак. Добре, приятелю. Така... Леле, стоя, как се ударих. Мале, аз не знам кое да... Оп, аз съм топ 5. Чакай, че не знам какво се случва. Топ 5! Аре, аре. Окей. Мале, какви коли ми дава. Това е електрическо. Мале. О, даде ми офроуд чудо, точно на офроуд частта. Кога стигна до нея, бе? Аз съм там. Аз съм там. И ми даде офроуд джип. Ама такъв наистина офроуд, офроуд. Как си трябва? Аз мога да стана трети още малко. Монстъра се изшиба с някой. Не, той ми направи пик маневра, дебила мръсен. А така, монстре! Да ти гадно! И сега настигам и въсето! Е как ме тори музингел, дет ми даде, бе, не заслужавате нищо, бе. Гледай, сега се ядосах и да спамих просто. Да се... На теб ти даде супер кола, тука. О, техникал къстъм, това е not bad. Тука е финиша. Не, Васе, добре, аз съм доволен. Аз съм доволен. GG, четвърто място се толкова шибане. Аз пето. Добре, топ 5 пак е добре. Добре. Топ 5, надявам се. Мале. А, не видях жената, я ударих. Нямам думи. За да съм фокусиран върху това да превключвам скорости, пич. Вау. Благодаря ви за прекрасният апдейт, който сте направили. Монстре? Мале, всички излетяха. Евала. Много сте бързи. Защо не ви чувам? Ало! Не знам, те сумряха. Аз взех нещо изключително бързо. Здравей, монстъре. Мале. Как взе чекпоинта, бе, изрод? Мале, мантинела! Не! Забравих, че я има! Май, дискорда умря. Газ. Парк рейнджър! Фокс е с... Бърза кола! Ама човек да се чуди да превключва ли? Пътя ли да си гледа? Мале! Къде отиде бе, Фокс? Майко мила. А защо си мислех, че е с контакт това обаче? Още един трансформ.
Метеор, добре! Олеле! Не, аз не мога да си гледам всичките неща. Една обиколка. Мале, още колко имаме... Не, Фокса няма да издържи на първата позиция. Много ме съмнява. Някой е катастрофирал. Ето го, не издържа. Какво ви казах? Газ! Някой друг ни настигна. И е време за смяна! Леле! Добре, каква радост за очите ми само. Не мога да повярвам. Не мога да повярвам каква радост за очите ми! Само че сега тук и стоя в богат квартал, как да го използвам това нещо, ми кажете. Няма как да го използвам. Оп. Много гадно, че мълчат останалите, не обичам сам да си карам. Но ако това е цената на победата, ще я платя. Но стари музина със сигурност сега да е победа. Те повечето май се отказаха заради това, че е с ръчни скорости. Добре, да видим. Тук сега следва гаден завой. Връщаме предавки. Някой ме настигна. А не, това е 31-ят, добре. Трансформ. Не! Стига, бе! Това е много дълго! И съм станк! Ще ме настигнат всички! Мале. Това е много лошо. Изключително много лошо. Цяла обиколка направих на първо място. Монстъра ме настигна накрая. Не стига, че не говорят, пък и... Кой е другият, който ме настига? Не знам. Слип. Веднъж ще получа вигиланта и... Ще получа танк след това, брат! Ето, стигнахме до трансформа. Айде, 42-я, дай ми! Дори той не може да ми даде слипстрим. Надяваме се монстъра да получи буклук. Комет ретро къстъм... Не, той сега ще го спечели. Мотор ми трябва, бати! Това беше! Два буклука е един след друг. И то скандално големи буклуци. Аз се изпотих от нерви вече. Не може да карам. И да карам. Четвъртия ме настига. Петият ме настига. Хора, пуснете една сълзичка за мен. Някой да пусне сълзичка за мен. Спешно! Как останалите не ме настигат? Трети съм! Ето го и Фокса! Фокса ме мина! Ми тука ще жулиме на втора. Завъртаме. Да, благодаря, че ти се сети, че има бързи коли в тази игра, не мога да повярвам. След като станах пети, брат. Леле. Много ще рискувам.
газ дула Марина. И то за най-кратката права ми го даде. За най-кратката. Благодаря, благодаря, благодаря. Доста интересно състезание, но... Тези две коли направо ми съсипаха живота. Дай, четвърти ще съм, добре. Доволен съм. С два огромни буклука. А, виж ме, аз какво съм. Аз как да взема друга кола. Не мога да те видя, Фокс, има някакъв зелен грамаден. Айде, успех. Аз съм с Outlaw, не знам. Този път на мен. Ако си с Outlaw е... Като моето начин е правилно. Така. Great Burnout. Maximum Grip Achieved. Фокс с неговите грейтове... Аз го взимам Perfect, Фокс. Ма това е невъзможно да го взимаш на Perfect. Изи е, супер изи е, след като го направиш поне 10 на пъти. Правилно си взял, Фокс, правилно такова. Айде! Айде, лесно ми е, оп. То тук няма много значение. Така, оп. С тия слипстримове. О, това е много добро. Това бъги ме кеф и би го карал всеки. Аз ти, Фокс, правилно. Айде! Айде! Айде, Фокс отиде за чушки. Няма проблеми. Бързо мале, аз малко го взех. Аз доста бързо се завърнах. Така, оп. Айде, сменяме кола сега. Я да видим. Арси бандито, да пия ми късмета ми. Айде, Фокса. Леле, две арсита. Две арсита, даме. Един до друг. С бандито сме един до друг. Аре бе, някой да ми помогне. Добре, Фокса ми хареса. Какво ще искаш, Фокс? Не, не правят ни мразя тази игра. Ти каква е тази ретро костенурка, която караш? Аре, приятелю, дай ще дадам се бомбе. Я гледай! Летяща моторетка. Супер! Брат, не може ли нещо малко по-бързо? Обещавам, аз това си викам. Ще дойде някой ден. Даже това е бързо, просто ми трябва контрол. Не ми трябва друго. Пича, с формулата ме мина като спрял, това е фалшивия монстър. Нямам думи, аре да сменям кола. Не, брат. Монстъра получи нещо голямо май. Брикейт. Ние сме три арсипа. Леле, брикейт ти даде триъгълника! Монстър е, не ти завиждам, брат. Това е за мен. Нямаше как да не Ми се обърна арси бандитото. Даже го изтърва. Бах ти на умната игра, човек. Еми, добре. Няма как да... Милия монстър. И да не загуба време. Добре, излизаме на чело и получаваме... Аз получих супер кола. Добре, става. Не. Между другото, най-гадното място ми даде брикейда за цялото състезание. Да, съгласен съм. Играта те изтроли много яко. Айде ми дай супер кола. О, браво. Аз съм с Ферари, ама това Ферарито къде е като семейна кола, сеш ли се? Този първия кара нещо по-бързо от мен, обаче не мога да го настигна. Аре, моля, хубава кола. Да му взех и слипстрима. Да. Аз съм на 26-то място и ми дава пак вече. Барака. Е, така е, Фокс. Бараките са... Бърза тази игра, ей, ще бъде. Аз се завъртам на всякъде, аз не мога карам. Карам ти, ще щупа нещо. Обещам. Аз се завъртам, човек, аз не мога да карам просто. Леле! Това не знам как го скочих. Мале, аз съм минах, моля се, слипстрим, брато, обичай ме! Тони! Тони, върни се, брат! Тони, дано те убие. Тори! Хайде скок. Оле, нямам думи. Тя кота ми държи се опърна. Не, стига, защо трябваше? Това не спира буклук. Не. Толкова прекрасно състезание. Защо съм с това нещо? Къде е трансформа? Чак! Ако не си се научил, че винаги ще бъде така. Ето ти ретро къстъм, това става. Моля ти се, монстри, ако ме видиш, ще ме подминавай. Пусти ми! Ще ти пусна, айде от мен да мине. Може и аз дем късмета, ако ти пусна. Ето, пусти ми! Ох, благодаря! А ти, аз не знам дали с Кади можеш да взимаш, Мога. Аре бе... Добре! Аз съм... Давай, ще ти върна жеста! Давай, продължавай, монстъре! Ти си моето спасение! Сърбай! Сърбам! Леле, няма да мога да завия! Да, затова продължавам насам. Не, завъртях се! Съжалявам, оставям те. Брат, ще върнах! Буклучинска малка количка! Ей, аз бях Арси бандито, я да мълчиш! Трябваше да внимаваш, ето да. Ама аз внимавах! Просто той е неуправляемо, разбираш ли? Васе! Кой е на 16-то място вече? Фок, сега ще видиш, да получиш танк, да получиш! А така, комет ретро къстъм! Не! Това не е реално. Да намаля душата. На най-дългата част ми даде най-големият буклук.
А мене това не ми Fox. Завива. Да, да, не ти завива. Какъв той як джип, който си взел, бе? Боля! Фокс, настигаш ли ме? Не, Фокс е 16-ти все още. Монстър е, ти на кое място си? 10-ти. Със мил, аз си идвам. В началото на играта карам камиони само. Добре, Монстър, идвам за тебе. Оп. Е, смени ме на мотора. О, е, S230, не е зле, но не е и добре. А! Кое е Фокс? Да ти ями, това се спава от нищото. Фокс, какво получи ти? S230. Така, сега ще видиш Фокс какво се получил. Мега сложно за каране. Ми, мене ми се спълна някаква ограда пред лицето. За първи път минах този тунел по този начин. По кой начин? А, виждам монстра, монстра е пред мен. Монстра ти каза, че е трудна. Брат, е трудна, тя не може да се кара на офро просто. Айде и то се разби някъде. Мале, първият чак! Не, се управлява, няма начин да управляваш това букук. Не, така... Моля така, нещо дай то моля смотор. Нещо хубаво. И ми даде абсолютно апокалипс и си. Апокалипс и си. Апокалипс и си, то е брутално, Фокс, какво се оплакваш? За офроуд. За, бро... то е за всичко. Не е офроуд. Това не, завършиха първите петима. Монстър е, ти го изпусна пред мене. Е, няма. Няма така. Осми ще съм. Защо не пукам заради... Аз мисля, че съм пукал за това, че са добавили такъв мод със скорост. Щом съм предоставалите... Айде, молец е перфект, молец е перфект, молец е перфект, молец е перфект. Той се молим пича, брат. Изтървах го накрая. Лесно ми е, easy game, easy game. Браво, Фокс, честито. Васето, какво каза? Васето, май чух да взима грейт. Слаб си, слаб си. Чакай, чакай, са. Не дей да бързаш, Фокс, че... Айде! Че ставай, ще видим кой е слабия. Газ, дълга Марина. Така, оп. Завил се директно наляво, добре. Оп. А, не гледаш ли? Да, видях монстра. Мале, мале. Аз съм точно за тебе, монстър, споко. Е, се хиляди бутона, брат! Това стана по-сложно от каране на самолета, аз ти казвам! Наистина. Аз съм на четвърта нос. Не! Няма смисъл да дигам. Фокса, брат, всеки път. А, какво получих? Дейти? Леле, нещо за... Леле! Дейти, хубаво ли? Е, топ е! Не, ужасно е. Е, сега ще боли. Един просто ме завъртя! А, пича, не съм го пипнал! What? Ванка, съжалявам, брат, ако гледаш клипа, но... Не, значи... Обожавам меню! Абе, защо сте го сложили там? Служете ми го оставите на екрана, нищо не виждам там въгъла, бе, брат! Монстър е! Монстър е, бе! Защо, бе? Ей! Не ми вика, мокни! Ще ти плювна в очите, разбираш ли, ще ослепееш! А, не го направих, не бях аз. Защо ме блъсна? Защото няма да спечелиш. Мхм! Ей, сега ще виж къде разстигна. Защото няма да ме биеш заради това, че се сложили в намайната си газина с капания километра. Уау, ревло! Ревни, че съм те бил! Не, не, ама мен не вика да ще биеш, мен вика дали ще лоу пред мене. За пореден път ми даде сломбан. Разкари се. Аз мразя тази игра. Мразя тази игра. Добе, признавам си всъщност, че гуснах нарочно, просто не си цъкнах бутона като хората. Ама какво да направя, няма защо как да го кажа. Защо имам толкова неадекватен късмет? Че Васил явно се ядоса много за това. Еми ядосах се та! Един искам, път! И без да искам, мога да карам! Уау! Това беше най-нарочното без да искам, което съм виждал. Пич, так, буквално просто завидам, защото си гледах километража и се опитвам да видя. Да. Защото не е много по място, защото аз съм на 2 см. Деца, спрете се карате! Пийте се поне! Туризмо, харесва ми как мисли тази игра вече. Вие с какво сте? Нищо е много хубаво ми го да. Познай с какво съм. Аз съм с туризмо, което... Ма ляха си кажа да читна да взимам буст от предавките, не. Няма. Да, аз го правя. Връщам и... Аз не мога, когато ми е мега шит. Така, оп. Мале, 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 мале. Спечелих Дайте. Позиция с Адмирал Стреч. Представяш ли си, Фокс, какво правиш, бе? Наплюх се заради тебе. Фокс, прави, Фокс, разбира. Фокс, не се блъска из хората. Майнкър, ама той ме блъска. Моля, не ме блъскай. Приятелю, добри приятели сме, нали така, приятелю? Оп. Ох, удари ме. Оп. Стой се, че. Мале, защо тука, бе, пич? Както ви казах, Вин Дизел ми казват. Не, не ти казват. Брат, защо трябва да... Не може да го сложат? Не, муле къстам. А така. Муле къстам. Е, нямам думи. Допреди малко карах пустиняк. Айде, втори пустиняк. Добре, какво става днес, бе? Получих 50 хиляди. Монстър е, бусни ме малко, моля ти се. Искаш ли? Да, а така, добър приятел си, ето ти буст. Мерси. Аре, нямай кой да ми даде слип стрим. Да се убием, нали знаеш? Не, не се убихме.
Така. Ама първият духа. Духа ни всички. Да, ще ни духа. Тайгаре, бласти ме атака, благодаря ти, тигаре! Моля се, удари ме атака! Добър приятел! Моля се, не ме убивай обаче, мерси! Оле, ти си много добър човек! Да, аз да се променя контролите обаче. Първият се удари. О, ти си много добър човек! Ама... Молето не може да завива. Мразява в тази игра. Къде е трансформа, бе, хора, бе? Шерева, бе, Фокс, пусни малко. Ти ми пусни малко. Как да ти пусна? Дай заедно да си пускаме, просто давай. Ааа, гей. Не, и гледай на тебе, който ти даде, късметлия. Дай, как да използвам сега тази кола тук максимално? Не знам, ама аз то, как да използвам този мотор, като е шит. Ой! Мале, паднах точно върху човек, брат! Точно върху човек паднах! Продължи това по това начин, защо бе, Rockstar, бе? Не сте ли го измислили за хора, които искат да ударат стената, бе? Аз минах и погрешния път, браво на мен. Добре! Не, аз излетях мотора, изобщо не можеше да завива. Браво, Фокс. Брат, това е невероятно трудно, защо се го направи толкова хиперсложно? Не е толкова сложно, мене ме кефи. Аз съм на седмо място и мене ме кефи, Васе. Гледай си какъв си късметлия. Проблема не е, че... Фок, само не ми казай, че имам късмет, защото... Васе, ти видя аз какво, бе? При път, пич! Кажи ми, нямаш... Повече късмет имаш от мене, само да кажа. Оп. Мога ли да читна? Няма да видим. Айде, бе! Оп. Не, съжалявам, приятелю! Наистина беше без искам! Аха, така, супер! Даде ми армо, бокс вил! Пети съм! Аз съм първи с тук. Васе, пусмей да ми говориш за късмет! Пусмей да ми говориш за късмет! Добре, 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 монстър изостава! Настигам ви! Оп, така. Нямам повече предавки обаче. Дай ми леко буст. Между другото, това Монстър, ти спечели 50 000 неща. То бокс изобщо не е бавен. Ай! Ай, убих ги двамата. Аз съм много лош човек. През финала ми е стокет, само за да не мога да го спечеля. Буквално, буквално. Много се извинявам. Не, какъв лош човек съм. Аз завърших отново пети. Не, няма. Чирангел! Оле, не чилят! Оле, не чилят! Холи фак, най-после! И даже слизаме надолу! Е не, Фокс, се качих догоре! Винаги начиля слизаш надолу. Така. Време е състезателните умения да си покажат думата. Да си сега какво? Трябва да се концентрирам върху... Само така, и няма... Няма, меню, няма превключванки, няма глупости, газ до дупка! И аз почнах от 25-та позиция. А, за браво, се Фокс! Само така! Радваш ме. Аз съм в топ. Нали е нон контакт, поне. Да, да, без контакт. Това ще е по-интересно според мен да е с контакта. О, да, определено. По-добре да стоим по-назаде, за да начилят да съберем позиции. Тоспак, това не работи. Как бе по-назаде ти дава добри ли... Моля те, коли? Не искам да чувам глупости, моля те. Е, не е ли така? Не, не е така. Леле камък! Браво се. Аз съм на камъчка, ама не ми попречим. Аз не го видях заради хилядите коли, които минават. Абсолютно нищо, не е вярно, нищо. Мен ми даде тук няма никакво значение. Аз забравих, че със имам буст от толкова сменяки. Тук няма никакво значение. Мене ми даде тултрък. Важна е планината. Да ми даде мотор. Мразата е игра, бе, човек, бе, не искам на перфектно състезание днес. Тем не мога да карам, бе, човек. Тем не мога да карам. Ако това нещо ми го даде, за изкачване на челята, аз мога да куитвам. По принцип не се завъртам, по принцип не се удрям никъде. Еми по не, принцип и аз карам внимателно, ама... О не, о не, о не. Случват се такива работи. Някои хора тук май няма да могат да скочат. А Фокса май ще е топ 50. Аз не можах да скочи. Пич, аз съм с тол трък. Монстъра не е могъл да скочи. Мисля, скочих, ама се ударих дърветвата, защото съм с такава кола приосло, дете не мога да... Да, здравей, да! Той скандал ви кучета напърде. Ааааау, монстър, аз съм за тебе! Ще те кача в поята катафалка, не бой се! Ти пусти ми малко сип, ти после ще помагам начин. Даже нямаше да съм достатъчно бързо взимал. Ето де! Пускам. Ти помагам на чилят. Аз ще ми помагаш. Ти ако си толкова назад. Мене ми даде Inferno SS Roadster. Roadster. Да. Мале. А, кабриолета ли? Фокс. Ами, Инфернос. Имаше ли Кабрио Инфернос, нали? Кабриолета. Смузината. Ами, май да, но е... Оле, за малко шак да изхвърча от тука. Брат, няма смяна. Няма, няма. Аз още няма виждам. Пред тебе. Вие на коя сте? Инфернос. 17-то. Защото винаги те ми даде някой ми кук, брат. Добре, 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 добре. Монстър, ти значи си точно пред мен. Айде, моето патенце. Смяна. Оф, роуд бъги ми даде и то бързо. Драугур или нещо такова. Фокс, ти не мога да караш. Това е много добро.
Това е много добро. И сега ще си изтърсеш 10 пъти, защото си много бърз. Много бързо трябва да внимаваш. Много е бързо, да. Виждам. Така. Мале, първия колко е напред. Буквално ми даде ми го на едно от най-перфектните места. Монстър е хелло. Здравей, Фокс. Айде, чао. Ми няма чао, защото ти ще... Сабре! Е, смяна, моля нещо хубаво. Айде, Фокс. Барак, вземи. Фокс се получи най-големия букокас. И това за изкачване ли ми го даде? Аз получих една от най-добрите пили. Още имаме. Излизаме на магистралата. Аз не мога да изкачвам. Е, няма да игра, брат. Сериозно ли получих най-добрата оффроуд, почти най-добрата оффроуд, кой ме изкара на магистралата? Да, излизаме на магистралата, така. Аз съм със семи. Няма оффроуд, имам инфернус. Мале, още колко много чекпоинти. Аз се надявам да ми даде това миналото преди малко на чилият. Смяна! Това ще е много хубаво нещо. Фокс ще е много хубаво, ама знаеш, че няма да стане. Стига си пари. Доминатор! Знам, че няма да стане. О, аре, бе. И двамата получихме мотори. Само репо, аре, как сте толкова напред, бе? Ти, Фокс, кой си, бе? Аз съм на 14-то, ме не ми даде семи трък. Той е изостанал. Монстър ме настигна обаче. А, Крусейдър! Това е хубаво, нали? Втори. Не знам, Фокс. Монстър, нали знаеш, че сега някой ще, ще го заболи? Бати тъпата игра. Е, що? Начилят един от двамата ще реве. Мене ми даде, си забуди, ти казах да се предупредихте, даже и ти пак ще забуди. Даде ми най-гадния оффроуд към мен, който защото забравих, че отскача. Ай, аз съм. Познай, кой ще реве? Аз ще рева, защото аз съм Букук. Не, ти не си с такъв Букук, брат! Не може! Аз няма да мога да изкача Чилят дори! Пекай с Стокейт, май. Пасе? Пасе, какво ти даде? Позле от Стокейт! 10 пъти позле от Стокейт! Какво ти даде? Рипли! Какво е Рипли? Нямам идея, кой е това. Аз смяна? Пикадор! Това е хубаво. Когато вие завършите и се върнете да ме спектейтвате, ще разберете какво е Рипли. А да не му, където дърпа самолетите. Аха! О, не! Карал съм само... Мале, това не го видях. Васико няма да играе. Мен ми даде пикадор, аз съм наистина доволен. Карам с 14. А, Е, не, Васе, какъв е шанса? Кашмастър, най-трудната част! Какъв е шанса Васето да е толкова прецакан? Джиджи, аз загубих също. И монстър няма да мога го изкачи. Добре, имаме вяра в мен. Искам топ 10, не искам повече, разбираш ли? А моето е като дрифт кола. Аз съм най-трудната част, аз мога да го изкача. Аз ще се опитам да се преборя. Но мисля, че го изкачи, но много трудно. Монстър е, колко нагоре е трансформа? Много! Брат, как да го кача, бе? На кое място си монстър? Еми аз приключих. На фокуса съм на последно място, аз няма да завърша. Монстър съм на най-стръмната част. Ама, мене също пикадора ми не може да го изкачва. И на мен пикадор... Какво да кажа? За първи път тази година ще ни се падне чилият и ние дори няма да можем да го изкачим. Е, това е пълно безобразие. Надявам се все пак да сте се забавлявали с епизода. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!